Паркирал си като идиот. В последните 2 години повече от 6000 шофьори са заварили колата си с лепенка с това послание. Кой стои зад инициативата, разучи Константин Караджов. Преди да измисли лепенките, Иван Арнолдов е оставил на нахалните шофьори бележки. След това обаче е решил, че има по-елегантен начин да изрази своето възмущение и така стигнал до дизайна на новия стикер. Когато го мислех, не исках това да бъде едно средство за вандализъм, както е дрането на боята с ключове или пукането на гуми. Първият такъв стикер е лепнат преди 2 години. Той не оставя следа по колата, но отправя ясно послание към шофьора. Не искам да ги засегна сериозно. Винаги съм искал това нещо да се приеме с така до голяма доза хумор. След като не си идиот, аз вярвам, че следващия път няма да направи същото. Поддръжниците на идеята си поръчват лепенките през интернет. Иван задължително носи няколко стикера и в себе си. Мисля, че се заслужава. На много места има лошо паркиране коли. Има дни, когато не ми се случва да залепя, по 2, по 3, по 4. Един ден с един приятел си отделихме 2 часа време и залепихме около 50 стикера. Когато на едно и също място в рамките на няколко дена или седмица се залепят няколко стикера на различни автомобили, те шофьорите така виждат един от друг и имаше ефект. Доста траен. Някои шофьори не възприемат хумора на Иван и му пращат горбички писма. Далеч по-оригинално обаче постъпи от друг столичанин, който оставил лепенката си върху колата и с нея паркирал навсякъде като с инвалиден стикер. За BTV новините Константин Караджов.